Добра среща, уважаеми приятели! Приятни, мелодични и емоционални песни ще звучат в днешното издание на Иденашенската музика. Ще ги представи прекрасния дует Соня Чакърова и Димитър Аргиров. С една такава песен, обичана от няколко поколения българи, започна днешното ни предаване. Под звуците на тези красиви песни ще танцува формация Хоро при танцова школа Хоро с ръководители Митко Михалков и Дария Михалкова. Имаме си и специални гости от Ловеч. Това са танцьорите от фолклорен танцов ансамбъл Балкански огън с ръководител и хореограф Кристиян Костов. Сега обаче продължаваме с още една хубава и завладяваща песен на Димитър Аргиров и Соня Чакърова.
Соня Чакърова, Димитър Аргиров. Един прекрасен дует, гости в Иденашенската музика днес. Най-напред, как се роди този дует? Защото един дует не се създава лесно. Не само като идея, изобщо после е трудно. Роди се спонтанно, някак си така без да искаме. Бяхме поканени заедно на едно съвместно участие в София. И набързичко научихме заедно няколко песни в дуетен вариант. И след това, по време на самото участие, установихме, че наистина нашите гласове страшно много си пасват. И просто щеше да бъде жалко да всичко да спре до тук. Като всички неща в този живот хубави, които се случват, случайно, но не знам дали е случайно, може би така е било писано. Наистина след това участие се наложи да участваме, по-скоро имахме радост да участваме на едно друго. И по време на репетициите установихме, че не само гласовете си пасват, а и като хора някак си се допълваме, което е много това важно. Това може би даже в някои отношения като че ли е по-важно. Да. Има прекрасни певци, които не стават за дует. Кой певец става за дует? Освен, че трябва да е много музикален и да се спяват гласовете, какво още е нужно? Ами трябва да има... Всичко започва от главата. Трябва да има единомислие, според мен, защото един добър певец, той може много добре да интерпретира песните като част от дует. Нали, всеки от нас, двамата си, има и самостоятелна кариера, но ние също и заедно като дует така е. Работим. И нещата, които правиме самостоятелно, са доста по-различни от това, което правиме заедно, което доказва, нали, това, което казах преди малко. Трябва да има, според мен, наистина една деликатност в отношенията, защото в дуети, триа, квартети, хорове, там солиста не би трябвало да изпъква, т.е. няма солисти. Ние трябва да се допълваме, за да се получават нещата по най-красивия начин. Е, това е най-трудното. И понякога от тук тръгват и проблемите, и конфликтите. Ами, и не дай Боже, създало се нещо и се разпаднало. Да. За щастие, вече 6 години ние нямаме... Да. Знам, наблюдавам много хубави неща. Имате, кажете репертуарът какъв е, как го подбирате? Коя е базата на вашето творческо сътрудничество? Ами започнахме първо с песни от репертуара на баща ми. Някои песни, които аз вече бях записал, ги направихме в дуетен вариант. Но след това нещата се развиха доста. Започнахме да правим дори и песни от други фолклорни области. И дойде един момент, в който Соня извади, така, ако мога да си изразя, от душата си нейни авторски неща, които се оказаха страшно сполучливи. Така трябва. Аз смятам, че това са много красиви неща, тези, които, част от тези неща, които вие пеете, част от тези песни, обичани песни от вчера, днес и утре. Така, поне такива са за мен. Тази красива, мелодична, емоционална староградска песен от Югозападна България. Точно от Пиренския, това се опитваме да представяме на хората, този начин на пеене, тази лекота, с която някога са пели тези обичани изпълнители. И се надявам, че и новите песни, които им предлагаме, авторските песни, носят това звучение, защото това е целта ни. А тези нови авторски песни, те на базата на какво са? Те са пак на базата на тази традиция точно или така по-различно нещо? Точно какво? Така. Точно на базата на тази традиция. Аз винаги съм, макар че съм от Северо-Западна България, винаги съм обичала песните на македонския ни край и някак ги усещам. И за това и се насочих да мисля такива песни. А те се раждат спонтанно. Не съм седнала и да кажа, ето сега ще измисля песни. Просто се родиха спонтанно. Вие усещате публиката си, хората, настроението, емоцията. Какво иска да чуе днешния зрител? Независимо каква възраст е. Ами има някои песни, които наистина хората искат да ги чуят. Това са така доста популярни македонски песни, пирински песни. Не може ние да отидем да пеем някъде и да не изпеем едно Деги Диводи Млади години или Любовото стойне, Лиляно Моме. Те преминават поколения, бариери, време, класика са. Това са обичани песни. За моя голяма радост публиката започна да се възпитава. Смея да твърдя, че има едно възраждане към народната песен, виждате към танците, българските народни танци. Ами това, което поне аз виждам. И смятам, че особено по-младите хора, на тях вече им се иска и нещо ново да слушат.
нека да се пеят старите песни, обичани, но... Точно така, но да не е пък и все наша, едно и също. Да, наша цел е, освен тези песни, да налагаме и нов репертуар, защото ако един изпълнител няма свой репертуар, а пее песни, които се пеят от 50 години и повече, за мен това е вид буксуване. А тази тема ми е любима, тя не е и буксуване, то е след малко. Сега, за маничко, спирам, за да чуем още един прекрасен дует на гостите ни днес, уважаеми зрители, Соня Чакарова и Димитър Аргиров. Продължаваме разговора с нашите гости, Соня Чакарова и Димитър Аргиров. Споменахме за големия певец Илия Аргиров, твоя баща. Сетих се преди малко, с теб сме били в казармата заедно, което да. Имахме един съвместен концерт с него. Не казвай тия неща. То, разликата е малка. Добре, че сте ходили в казарма. Такова беше времето. Каква е разликата между, това и към Сончето въпрос, между тези поколения певци, към които принадлежеше баща ти и вашето, да речем? Ами разликата е от земята до небето. Добре. Добре така да се какво? Заразя, защото, така е. Ако сравним баща ми с някои от съвременните, по-младите певци, значи той беше една широка душа. Той просто като разпереше ръце на сцената и извън сцената и като човек, всичко беше с лекота при него. Той не се замисляше. Той... Родени певци, може би. При него нямаше напъване, нямаше усилие. Нещата си му излизаха ето така съвсем естествено. Да. Това е били наистина прекрасни гласове. Господ им е давал. И второ, смятам, че огромната разлика е, че те никога не са пяли, за да бъдат известни. Само и единствено.
Те са обичали това, което правят, те са обичали своята публика и са се раздавали до последно на нея. Значи, сега си спомних неволно за едно интервю, което съм правил много, много отдавна с Йовчо Караиванов, който казваше, че винаги е пял като птичето на клончето. То пеело от вътрешна душевна ведрина, а не от това, кой го слуша. Ето това. А може би, аз отнеш ли какво очаквах, че ще кажеш? Ти може би от скромност не го правиш. Може би това поколение имаше много ярки индивидуалности. Всеки коренно различен. Да. Нямаше имитатори. Къде идва това, не знам, но дори от една област да са певците, като различни вселени. Просто като започне самата песен и се разбира кой ще пее след това. Какво ви притеснява от всичко това, което се случва днес в фолклора? Първо да ви поздравя за костюмите, защото виждам костюми, от които получавам уплах и стрес. И ние така. Освен възмущение. Да. Той смях се. Веднъж тук Стоян Гигов, да го прости, каза, че на такъв прекрасен анализ направи за костюмите и стила и вкуса на дадени певици и певци, че е прекрасен. Значи аз съм много смутен от звука, който излиза, нали, когато пускам някои програми музикални. Значи записва се народна музика с инструменти, които не са присъщи за народната музика. Това е едното. Любимо ми е синтезатор, като човек, който дрънка като в кръчма. Да, да. Да не говорим за комплект барабани. Това също. Саксофона също така много ми дразни ухото. Абе, зависи, знаеш ли, от по-старата генерация имаше в съдбарските оркестри нещо изключително приятни и красиви неща. Ето, то може би това е как е направено, е по-важно. И другото, което е, че когато започне някаква песен, записана по този начин, тя прилича на всички останали. Това, което преди пак малко стигаме казах. До индивидуалността и някак си имаме много таланти в днешно време, певици, певци, но имам чувството, че малко се работи на принципа на имитацията, на големите, ма ние тях няма как да ги стигнем. Ние трябва да се опитаме този талант, който ни е даден на нас, него да развием, него да покажем. Да продължи традицията, но по различен начин да продължи. Ето това липса. И малко с облеклото, какви са тия... Как малко? Крака. Много. Катастрофално е облеклото. Не е малко. Не може да пееш бавна песен, в която наистина така мъдростта на българина е вътре в текста и да си с неподходящо облекло. А неподходящото облекло, защото ти е неудобно да го кажеш, е като в порнографски филм. Извинявам се много. Ами, за съжаление, да. Има едни неща. Българката винаги е била много красива жена и това е всепризнато. Виж естетиката на този костюм. Да, и смятам, че костюма допринася именно за това. Ние имаме прекрасни... Само по Бански не са се записали още, но предстои да се развият и в тази посока. Да, надяваме се да не видим. Другото, което лично мен ме тревожи, е нивото на концертния живот у нас. Аз смятам, че то също е катастрофирало много, защото някои певци, ако изобщо са певци, си представят концертния живот така. Разхождаме се на сцената и си пускаме записа и отзад някой подскача също много естетично облечен. Плейбеци, да, и с много и танци, които дори не са и художествена гимнастика. Това не е концертен живот. Това е подмяна, това е безобразие. Поне така си мисля. Скажете, вашите концерти какви са? И какви ние винаги пеем да на живо. Знам, защото, аз за това искам да го кажа. Да, защото не си представяме по друг начин. Не можем да лъжим публиката, която е дошла да ни чуе на живо. И наистина се раздаваме и винаги държим танцорите ни да са с носи, ние да сме с носи. Обичаме това, което правим. Даже ние се преобличаме на... Когато участието е по-дълго, ние на средата се преобличаме, сменяме се, за да може втората част да изглеждаме по различен начин. Пак с носия. Трябва да има наистина една естетика във всичко, което правиш в този живот. Ами, трябва, това е ангажимент, това е отговорност. Също смисъл. Сега, Душа гори, песен пее нещо по-ведро. Това е първият ви албум ли? Да. Първия съместен албум. Така, да го покажем на нашите зрители. Честито, успех. Благодарим. Много красиви песни, уважаеми зрители, има вътре. Вие сте си го продуцирали, нали? Да. Разбира се. Защо да се разбира? Как няма някой да се сети от тази държава, че трябва да инвестира в традиционната фолклорна култура и в талантите? Не се и това са покани за концерта, ще промоция. Ще имаме концерт кога? През май. Зависи от много неща, да. Зависи. Сега, ситуацията е сега, така. Да, ситуацията е така, че нищо не може да бъде прогнозирано.
Аз искам да ви благодаря не само за това, че пеете тези красиви песни, а и за начина, по който ги пеете, за това, че отстоявате принципите си и че не се подавате на някакви временни комерциални изкушения. Продължавайте така. Сега благодарим. Още една красива песен на вашия чаровен дует. Соня Чакърова, Димитър Аргиров. Yeah.
Сега предстои още една авторска песен в стародавната традиция на староградската музика. Това е песента «Абре Маноле». Музиката и текста са на Соня Чакърова, а аранжиментът са на двамата – Соня Чакърова и Димитър Аргиров.
Сега, уважаеми зрители, дойде време и за следващите ни гости. Това е фолклорен танцов ансамбъл Балкански огън от Ловеч. Започваме с влашки танц. Хореографията е на техния ръководител Кристиян Костов.
фолклорен танцов ансамбъл Балкански огън от Ловеч. Гости в Иденашенската музика. При мен вече е ръководителят и хореографа Кристиян Костов. Добре дошъл. Добре заварили. Добре дошли на всички, казвам. Това е една среща, която от доста време планирахме. Ето дойде момента. Така е. Радвам се, че сте гости в Иденашенската музика. Да започнем от началото. Създаването, идеята за създаването на ансамбъл. Ансамбълът е част от Народно читалище Бяла Анаста 2016, град Ловеч. Годината в името говори, че е създадено през 2016 година. Тогава няколко колеги танцори, с които сме танцували преди в друг състав, решихме, че е време да направим нещо наше, нещо ново, нещо различно. Започнахме 10 души. Професионални танцори, така ли? Предимно да. Да. Започнахме 10 души. Днес читалището ни наборява над 250 участници. Развиваме се главно в танцовото изкуство и предимно фолклор, но имаме и много други по-модерни танцови техники. Как подбираш тогава репертуара? Защото палитрата е голяма, има и деца, има малки. Ето виждаме, днес гостувате големите. Репертуара относно големия танцов състав, да. танцов ансамбъл Балкански огън, е, както се казва, когато ми дойде музата, работим изцяло единствено с наши авторски разработки, аз заедно с моя екип от колеги хореографи, защото ние сме един голям екип от 10 души. Северняшките танци ли са в основата на репертуара или се опитваш от всички области в България да има танци? Стремим се да имаме танци от всички фолклорни области, но през последните 2 години наблягаме на Северняшка фолклорна област, поради факта, че направихме 2 авторски спектакъла. Единият е през погледа на Левски, авторски спектакъл, заедно с актьори от драматичен театър Ловеч, и още един спектакъл с Мама за мома, който също е от нашия край. Българският фолклор е една много стара традиция. Той е, според мен, малко далече от младите хора. Как успяваш да ги мотивираш и всъщност какъв образ се получава в младия човек? Формулите са различни. Освен репетиционния процес, концертните изяви, срещи с други колеги и колективи, най-вече чрез направата на множество фестивали и събори, които организираме ние. Тази година само имаме 4 такива, които ние организираме. Един от които ще бъде 6-то и 7-то слято издание заради отложено от миналата година. Издание на един от най-големите събори в България, Национален фолклорен събор, Ритъмът на България. През последното 5-то юбилейно издание събрахме над 100 колектива в рамките на 2 дена. Това е основно танцов събор, така ли? Не, изцяло фолклор. Танцов, песенен, да, и автентичен фолклор. Добре, на къде клонят повече твоите творчески търсения? Към модерната хореография или към традиционната? Все още намират ли се някакви стъпки, комбинации? Как се получава? Да, намират се. Може би сме облагодетелствани, аз и моите колеги, с това, че сме завършили Академията за музикално и танцово изкуство. Любовта към това, което правиш, те кара да търсиш иглата в копата сено. Защото само това е останало. За съжаление, иглата в копата сено. Добре, пожелавам успех на събора, защото наистина обединени 2 издания, 6-то и 7-то ли каза? 6-то и 7-то, да. 6-то и 7-то, предполага, че ще има много хора, дано обстановката, дано всичко се размине вече, дано наистина този контакт, който липсва на всеки един артист с публиката, вече да го има. Пожелавам ти на теб да не ти стихва това творческо неспокойство и най-вече да убеждаваш все повече млади хора в красотата на българския танц и на българския фолклор. Благодаря много. Продължаваме с още едно изпълнение на фолклорен танцов ансамбъл Балкански огън от Ловеч. Thank you.
Уважаеми зрители, днешното издание на Единашенската музика ще завърши с празнична суита на фолклорен танцов ансамбъл Балкански огън от Ловеч. Довиждане до следващата събота.